Здравейте, аз съм Кристина. Здравейте, аз съм Павла. Днес по принцип ще правим клипчета, на които Ще се представим ще разкажем нещо повече за себе си. и ще отговорим на няколко въпроса, зададени във вас. Да, FM. А днес имаме един специален гост. Барабани, моля! За съжаление, нашия гост трябва да се тръгва за това. Аз ли? Чем прицъка не наледаш? Погреб другия път. Денси, как знаете, наближава Свети Валентин? Мечуци, сърца, Валентинки. За мен обичам те много. Не, аз те обичам повече. Не, аз те обичам повече. Не, аз. Така, тъй като Иван се тръгне отиде в САЩ да стига ни да си дадаш, Ние сме поканили две прекрасни момичета. Барабани, моля. Габриела И Милка. Толкова е романтично. Не получи Пала. Яш течен шоколад. На този филм не е важно, че ще играеш в роля да ги гаджа с добри приятели. Познаваме съвсем, това не е проблем за мен, не знам за теб, но аз съм си окей. Ще те издам, не искам да съм сам и с други да съм тук и там, а да съм точно с теб. Ако си говорим реално, ми се струва, че хоризонтално е идеално. Разбираш ме, нощи едни и същи, не се прибираш къщи, уморен, не съм, не спирай докато не съм, Неудобен момент, ти си кажеш по мен, неудобен момент, просто ви. Значи, аз се казвам Кристина от Димитровград и съм Петва. не се казва града. Здравейте, купете дежурите да по един път, дай си човек. Придаме си я Айде бе хора бе, айде. Мутнете телефона ми! О, не. Мамо,